на вашите екрани Христо Христов, вратаря на Евростарс футболен клуб. Две думи за първо за току-що завършилия матч с Славия, който ЕСВА загуби с 1-3. Ами, Славия определено бяха по-добрия отбор. Опитахме се, имахме някакви добри атаки, но вижте, че те отново повече време са заедно, тренират повече. Добре, но второто половреме всъщност 1-0 за ЕСВА завърши матч. Второто половреме изцяло в наша полза. И те имаха атаки, не бяха чак толкова трудни. Но иначе, според мен, можехме и втори гол да вкараме второто половреме. Добре, нещо за изминалия сезон и за плановете ви за бъдеще? Еми, сега ще играем в Б група. Нищо, пак там поне ще се борим за първо място, иначе като начало в началото на сезона доста зле бяхме. Накрая се съвзехме. И сега следващия сезон се надяваме по-голям успех. Добре, благодаря ви. Успех!